Здравейте, хора! Днеска имаме за наредене топче, за нареждане топче, светещо топче и нормално топче. Нормално топче. Първото топче ще изпробваме на вратата. Направим 50-ка. Там ще стои. Там ще стои. Пам-пам-пам. Второто топче е светещото топче. То, като го видиш, свети. Може и по-силно да свети, ма сега ще е така. Гледайте, гледайте. Добре. Третото топче, редещото топче. Ще го редим. Ще редим топчето. Първо ще го размешкаме. После. Така. Пам, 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 пам. Наредим. Започваме да го нареждаме. Трябва сега ще ми трябва синьото. Къде е това синьо? За какво е това? За да ни бъде по-хубаво. Пини си. Що бялото, бе? Добре, сега синьото си е така, синьото си така, червеното е така. То има и тъмни топчета, зато... сега сетих, ето го видях. Сбърках, ето. Готово, нареди другото, сали лавото ли лука. Към ли лавото. Те това ли лаво, бе? Не, бе, говоря... Ето, той е до него, аз съм много гледал, бе. На съпруга си, че съм го спуснала в нивката и сега той се готви да я разглоби. Не знам какво... Сега това, чакаше. Сега ще отпълне това туха. Не съм проститутка. Не, бе, брат. Ще трябва сега така да остане. Зеленото е така, синьото е така, черното е така. Знам и че не беше много редно. Но че е престъпление. Технически не е. Свободно сте. Нареди го. Това беше от видеото. Чуп. Чун-чун. Мейко,